Здравейте, приятели! Вие гледате първия епизод от новата поредица Формула 1 кариера с истински пилот от Формула 1, а именно Шарл Люклер, моят любимец. В този епизод ще видите именно първото състезание, как се състезаваме именно в Бахрейн. Също така, ако за първи път попадате на моя видео, аз съм Ата Гейминг. В този канал качваме предимно гейминг съдържание на най-различни игри. И мисля, че е време да преминаваме към квалификацията. Ето ни сега. Играем на 110 AI. Т.е. сме на най-голямата трудност. Ще ни е доста трудно като цяло да правим обиколките без линии, без абсолютно никаква помощ. Единствено за ERS-а използвам помощ. Тук правя грешка много. Влизам в завой номер 4. Изтървах когато трябва да натисна спирачката. Тук отново правя грешка между 5, 6 и 7 завой. Сега вижда се лекичко именно колата на Max Verstappen както прави обиколката. Обаче се надявам, че ще успея да се възстановя и да вляза в топ 10, надявам се. В момента съм на 11, вече съм 10, да, влязох в топ 10. Но може да се случи така, че да направя още една грешка. Така че нищо не е изключено още. Преминаваме през 11 завой, в момента сме в 12. И доста настигнахме Max Verstappen, вече сме 9, 7, 6, 5. Леле, давай напред. Може би ще успеем да го хванем. Сега спирането за 14 и след това излизането от 15 завой. И да видим на кое място сигурно ще започнем именно от... Да, така е, на 6-то място започваме. И мисля, че е време да отиваме към състезанието. Малко след квалификацията, нека видим къде е нашият съотборник Карлос Сайнц. Той е на 5-то място, на една позиция пред нас, което е доста добре. И вече е време за състезанието, което се състои от 14 обиколки, сигурно в 16-та обиколка ще влезем. Ето го Формула 1, Gulf Air, Бахрейн. Нека го флага на Бахрейн и мисля, че е време да започваме състезанието. Ето ни в момента в колата, в кокпита на Ферари. Започваме именно от 6-та позиция. Карлос Сайнц и приятели са пред нас, а зад нас Алонсо и Луис Хамилтън. Не много добър старт. Фернандо Алонсо веднага ни изпреварва. Оставам на 7-ма позиция, няма откъде да мина. Тук трябва да внимавам да не си щупя някое от предните крила. Тук сигурно ще се върна позицията от Оскар Пиастри. Ето ни гумър до гумър към 4-ти завой. И спираме доста добре и вече съм на 6-та позиция. Да, вече съм на 6-та позиция. Доста добре продължаваме състезанието. Надявам се да успеем да завършим в топ 3. Но според мен няма да имаме абсолютно никакъв проблем с това да завършим в топ 3. Така че сега единственото, което остава е да се помъчим да изпреварим Алонсо, Карлос Сайнц и Мерцедеса на Джордж Ръсел. Спирането за 11 завой. Доста намаляме преднината на Фернандо Алонсо. След малко спирането към 13 завой. Ето го в момента. И се намираме на дългата права между 13 и 14 завой, където сигурно ще почнем да настигаме Фернандо Алонсо при спирането за 14 завой. Ето го сега, доста зад Фернандо Алонсо сме. Мисля, че ще успеем без никакъв проблем да го изпреварим след малко, когато имаме DRS. Или още пък сега. Леле, това е много добре. От външната страна и затваряме маневрата към Фернандо Алонсо без абсолютно никакъв проблем. И отваряме нашето задно крило и следващ е нашият съотборник Карлос Сайнц. Тук за малко да изтърва
колата задницата поднесе, обаче успя да я хвана. Карлос Сайнц на 0,7 секунди пред мен. Спирането в 8-ми завой. 7-ма обиколка трябва да влезем в бокса за чисто нови гуми. Силно ще сложа medium, не hard. Сега спирането в 10-ти завой. Отваряме нашето задно крило с системата DRS и започваме да преследваме нашия съотборник Карлос Сайнц и след това Джордж Ръсел. Надявам се горе-долу на правата да имам шанс да ги изпреваря, но още нищо не се знае. Ето ни сега именно на правата между 13 и 14 завой. Ето трябва много да внимаваме с спирането за 14 завой и излизането от 15. Ето ни сега спирането. Макс Верстапен записва най-бързата обиколка. Тук виждаме атаката на Карлос Сайнц над Джордж Ръсел. Кой ще успее да излезе пред другия? Нека видим. Карлос Сайнц, успявам да изпреваря Карлос Сайнц. И Джордж Ръсел също така. Направо нямам думи. Това беше доста близко с 110 AI. Понякога направо не мога да го повярвам, че успявам да правя такива маневри. Сега почваме да гоним именно Ландо Норис за второ и Макс Верстапен за първо място. Понеже те са доста близко, тук правя грешка в 10 завой и излизам извън пистата, но по най-бързия начин завършвам. Ето ни вече в четвърта обиколка, където настигнах Макс Верстапен и Ландо Норис. Ето ни сега на правата, където изпреварвам Макс Верстапен без абсолютно никакъв проблем. И следващ е Ландо Норис. Но понякога доста помага този DRS. Без него нямаше да е чак толкова интересно, да са толкова интересни състезанията и в реалния живот, и в играта. Все пак тези 10 добавени километра с 10 км. Спирането за 14 завой. Сега преминаваме през 15 и отново сме на правата и вече гоним Ландо Норис. Отваряме нашето задно крило. Ландо Норис е на 0,5 секунди, на половин секунда пред нас. Тук само му се показвам в огледалата. Спирането за първи завой съм точно отзад на Ландо Норис. Много близко до него съм. Отново отварям моето задно крило. Обаче отново е половин секунда по предината на Ландо Норис. Излизането от четвърти завой, пети, шести и седми завой преминаваме. Спирането за 8 завой. Ландо Норис изгуби време тук. Не успя да го настигнам. При това с бая. Сега преминаваме през 9 завой. Спирането за 10 завой. И го правим идеално и даже се вървихме от предината на Ландо Норис. Продължаваме с DRS да преследваме Ландо Норис. Сега преминаването през 11 завой. Много близко сме до Ландо Норис. Обаче тук за малко да изтърва задницата на моят автомобил в Ферари. Ето ни сега преминаването през 13 завой. В момента сме именно на правата между 13 и 14 завой. След това е именно излизането. Ето го сега, именно това е излизане и силно на тази права ще се пробвам маневра срещу Ландо Норис. Надявам се, че ще успея да я затворя. Ето, кръстосвам Ландо Норис. Спирането към първи завой, но той успява да ме затвори. Не ми даде абсолютно никакъв шанс. Сега преминаваме през завой номер 3. Отново с отворен задно крило, но Ландо Норис е много напред. Просто не мога да го настигна. И моят инженер казва, че двигателят ми е много загрял. И директно казвам, Борислав, понеже сме в 6-та обиколка, 7-та обиколка трябва. Ще се пробвам да
да кръстосам Ландо Норис, да направя пресичаща стратегия, да вляза една обиколка преди него и по този начин да успея да се направя доста по-голяма предина и да го изпреваря. Отново отварям моето задно крило. Ето казваме отново на нашия инженер, че влизаме в бокса именно тази обиколка. Ето и сега преминаваме през 11 и 12 завой. Тук малко излязох извън пистата. Спирането за 13 завой и в момента отново сме на правата и продължавам да преследвам Ландо Норис. Норис. Няма ли да направиш грешка, Норис? Спирането към предпоследния 14 и преминаването през 15 завой. Обаче аз се отклонявам именно надясно. Сега спираме заради ограничението в пита. Ето ни сега в бокса. Ето слагаме новите си гуми. Да видим на кое място ще излезем. Сигурно ще излезем последни. Няма да успея да изляза пред двата Хааса и единия Уилямс. Ето ни сега махаме ограничението и започваме да преследваме и да изпреварваме един по един абсолютно всеки. Когато вече настигна другите, ще ми е доста по-лесно, понеже с DRS и по този начин ще се предвижвам доста по-бързо напред. А пък Sargent е с Soft, а двата Хааса са с Medium, те правят обратна стратегия. Те по-към края на състезанието ще пит-стопнат и ще са с гуми Soft. Ето ни сега в 8-ма обиколка, където съм настигнал Нико Хюлкенберг и директно с дайвбомб в 8-ми завой и не му оставям абсолютно никакъв шанс на Нико Хюлкенберг. И сега спирането за... Ето ни отново, аз съм на първо място, Ландо Норис е на под секунда зад мен. Тук правя грешка отново в 4-ти завой. Гумите ми почнаха много да поднасят, не съм ги загрял много хубаво и в момента доста трудно карам тази кола. Не мога даже да управлявам. Спирането към 8 завой, много далеч от бордира, много бавно преминаване. Сега питаме инженера ни къде се намира нашия отборник, но тук отново правим грешка. Преминаването през 10 завой беше доста лошо. Отново нямаме абсолютно никакъв контрол над колата. Задните гуми просто се плъзгат наляво-налясно. Преминаваме през 12 завой и сега е именно спирането за 13 завой. Ландо Норис обаче почва все повече да ме притиска. В 11-та обиколка сме, но има още 3 обиколки след тази, така че има къде нещата да се объркат. Ето ни сега именно на старт финалната права на Бахрейн. Ландо Норис е много близко до нас. Дали ще се пробва да направи дайв-бомб пас, обаче няма да му дам абсолютно никакъв шанс. От външната страна преминава в момента и затварям неговата маневра. Не му оставям абсолютно никакъв шанс. Няма и да му оставя. Да му е гадно. Спирането към 4-ти завой и този път го правим доста добре, без почти никакви грешки. Преминаваме през 5-ти, 6-ти и 7-ми завой. И сега е именно спирането за 8-ми завой, където малко пак много навънка. Почнаха да ми поднасят гумите отново. Так му този проблем се беше махнал, обаче явно отново дойде. Тук усещам, че почвам да губя колата, когато излизам от някои определени завои, да кажем от завой номер 8, от завой номер 10 като излизам и от завой номер 1 и 2. Много се плъзгат тези медиум гуми. Спирането към 13 завой, Макс Верстапен и Ландо Норис са доста близко, а пък Ландо Норис е на половин секунда вече. Верстапен скоро време ще се пробва маневра над Ландо Норис. Ето ни сега излизаме, минаваме през 14 и 15 завой. Тук за малко да изтърва колата, гумите им са много зле. Ето ни сега Ландо Норис се пробва маневра над нас.
Спирането към първи завой. Ландо Норис обаче остава пред мене. Ще се пробвам да го кръстосвам. О, не, чупя предно крило. Ландо Норис ме блокира много гадно. И сега щупих именно предното крило. Ето сега го изпреварвам през 14 завой. Дано да нямам абсолютно никакъв проблем да успея да продължа състезанието, нали, да си го спечеля, понеже с това предно крило, което се щупи току-що в маневрата в първи завой, ето го свети в жълто, е доста лошо, понеже по този начин губя доста време. Колата ми не е чак толкова стабилна. Обаче Ландо Норис изостана доста. Макс Верстапен е точно до него и Макс Верстапен прави маневра над Ландо Норис. Вече съм над една секунда пред Макс Верстапен, което до някъде ме успокоява. Ето ни сега излизането през 13 завой. В момента се намираме на дългата права между 13 и 14 завой. Спирането за последния 14, пред последния 14 и 15 завой. И отново сме на старт финалната права. Където да видим какво ще успеем да направим. Макс Верстапен доста близко. Оу! Тук леко ме е побутна отзаде, затова не можах да спра точно на време. Тук преминава през втори и през трети завой. Ето го сега отново се пробва маневра. О, пробва се от вътрешната страна. Дали ще успей? О, бутама! Какво прави Макс Верстапен? О, чупя си другото крило. Ще се пробвам от вътрешната страна и... Не! Получих спукана гума! Не! Това е много лошо. О, губя контрол в 8 завой. Колата ми замина цялото състезание, отиде по дяволите. Имам спукана гума, няма да успея. Ще се пробвам да стигна точките, да запада позицията, но не вярвам. Всички карат с отворени задни крила много бързо, аз с 120 км до никъде няма да стигна. Тази вече съм 10. Сега ще ме изпреварят. Тук отново правя, колата няма абсолютно никакъв контрол заради тая спукана гума. Това състезание просто замина. Не бе, човек. Щупи ми се пода! Почнах да изтъвам колата. Това беше Уилямса. Леле, колко близо мина. Хора, това ще е от това състезание. Алекс Албон ме довърши. И хора, благодаря ви, че гледахте и този епизод в моя канал Ata Gaming. Ако видеото ви е харесало, може да щупите този лайк бутон, да се абонирате за канала ми и да напишете коментар долу под видеото. Много ви благодаря, че гледате и за вашата подкрепа. Очаквайте новия епизод до няколко дена. Айде, чао!